Пореден случай на зверство над животно взриви Фейсбук и детонира Твитър, след като стопанин изтегли 2000 лева бърз кредит на името на кучето си, изпращайки чрез СМС личните му данни. 35-годишен мъж от Хасково е извършил жестокостта вчера, като горкото куче ще има да изплати 7000 лева след 2 седмици или 4 милиона лева в края на идния месец, предават регионалните медии. Кучето Щерю към момента е добре, но не е ясно кога ще изпадне в депресия от бруталната финансова безизходица. Елитни ветеринарни психолози от екипа за бързо реагиране на Бриджит Бардо ще работят с кучето, за да го подкрепят при възстановяването от зверството, което безотговорният стопанин е причинил. Застъпници за животинските права декларираха желанието си извергът да бъде наказан с пълната строгост на закона, за да се покаже на обществото, че не може да се постъпва така зверски с куче. Предложено бе провинилия се стопанин да бъде тричан или най-малкото кастриран.